Добро утро с Посветел нас в 8 сутринта. 436 нови случаи на коронавирус у нас. Това е най-големият брой от началото на епидемията. При направени 5431 PCR теста. Това означава, че 8% от изследваните са заразени. 971 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 57 в интензивни отделения. Излекувани са 131 души. 8 са починалите с коронавирус за последните 24 часа. Най-много са новозаразените в София 135, следва Пловдив с 40 и Бургас с 38. България е в оранжевата зона на Европа по заразяване. Това каза в денят започва директорът на Института по микробиология към БАН, доцент Пенка Петрова. Вирусът продължава да мутира и са изолирани 1200 негови варианта. Освен това, става по-малко смъртоносен, но по-заразен. Българската ваксина ще бъде готова до края на годината, а след това ще има една година тестов период. По думите на доцент Петрова, за да се предпазим, е нужно да променим хранителния си режим. Новост са селеноензимите. И при един недостиг на селен в организма има по-голям риск от смъртен изход. Така че изследват се райони в света, при които има селенов недостиг и там наистина заразяването и смъртността са по-високи. В България нямаме тежки селенови дефицити, тъй като селена се среща в храни, които са традиционни за българите, като зърнените храни. България и Съединените американски щати подписаха военна пътна карта 2020-2030. Това стана на среща между министъра на отбраната Красимир Каракачанов и американския секретар по отбраната Марк Еспър в Пентагона във Вашингтон. В рамките на програмата за чуждестранно военно финансиране на Държавния департамент се очаква България да получи 15 400 000 долара за изграждане на критични способности на въоръжените сили, научи Посветел нас от свои дипломатически източници. С 8 милиона от тях би трябвало да бъде изграден център за киберзащита в България. Очаква се още 810 000 щатски долара да бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на български вертолетни екипажи за подпомагане на антитерористични операции. 11 милиона долара в подкрепа на сигурността и още 1 700 000 за различни видове обучения. Евродепутатите ще гласуват поправки в резолюцията за върховенството на закона в България. В парламента в Брюксел депутатите ще гласуват по внесените 49 поправки, повечето от които целят да смекчат част от критичните точки срещу управляващите у нас. Поправките са внесени от малтийската евродепутатка от ТНП Роберта Мацола и българският ти колега Ангел Джамбаски, който е внесъл 9 поправки. Резолюцията ще бъде гласувана утре. В случай на COVID-19 в Белия дом, съветникът на президента Стивън Милър е поредният заразен служител на Тръмп. Милър потвърди, че е с коронавирус, но не се разкрива какво е състоянието му. С него броят на потвърдените случаи на заразяване от най-тесния кръг на Тръмп става 13. Вчера американският президент беше изписан от болницата и предизвика критики, след като демонстративно махна маската си. Лекарите му съобщават, че той няма симптоми, но продължава да бъде заразен. Междувременно Тръмп нареди замразяване на преговорите за отпускане на финансова помощ на засегнатите от пандемията. Според него, планът за подпомагане на бизнеса трябва да бъде обсъждан след изборите през месец ноември. Решението му даде светкавично отражение върху борсите, които отчетоха силен спад. А кандидатът на демократите Джо Байден заяви, че предпочита насроченият за 15 октомври втори дебат между двамата да бъде отложен. След часове един срещу друг ще се изправят кандидатите за вице-президент, републиканецът Майк Спенс и демократката Камала Харис. Двамата ще бъдат разделени от плексигласова преграда. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, откъде днес първо ще започнат дъждовете? Всъщност стана ясно, че първо от северо-западната част на страната, а на изток кога ще завали? Точно така, заради преминаването на студен атмосферен фронт от запад на изток, днес предстоят валежи в цялата страна. По-значителни обаче ще бъдат през предстоящата нощ в източна България, но подробностите вижте сега в прогнозата.